бях много, много шокиран. Мислих си като малък, че много от... Абе, като има нещо мръсничко в песента, те не са го имали предвид, те не са разбрали. А, без да искат. Те без да искат и то просто... Аз, защото знам тия мръсните думи, и ми идва на мен в моето съзнание. А те, това са истински автори, това са истински творци. Как не е възможно да са сложили нещо мръсничко вътре? Да, да, да. Това е като тия старите балади, ето са такова смисъл... Я знам, не мога да дам сега примера, ама да, да, такова с подтекст, едно... Ще правим джиджи-биджи и ти смислиш, че да танцуват, нали, да, в ресторанта. Да, да, обаче аз с мръсното си подсъзнание си мисля за ебана и за такива неща. Да, да. Да, еми, да знам, коя ти е, имаш ли си рими, които си казваш и бах ти как го измислих, това е врат, бе, това аз ли съм го измислил, бе? Знаеш какво, от римите някак се не се впечатлявам толкова специално за себе си, защото аз знам, че моя мозък цъка по малко такъв странен начин, аз съм сигурен, че и твоята, и за да мислиш, нали, да намираш смешно в неща, които, нали, друг не би намерил. Но на това съм си свикнал. По-скоро се очудвам, когато измисля някаква яка мелодия, човек, защото аз по принцип не съм певец. Аз нямам такива някакви, не съм пял като малка, аз почнах да пея заради аутотюна, защото Макефи като кривя аутотюна, разбираш, смисъл, буквално Фьючър Янг так, Гучмейн, смисъл, това съм слушал и това Макефи. И като оцеля някаква мелодийка или някакво канто, нали, това е такова, точно мелодия на начин на изпяване, нали? Флоуче някакво, много се очудвам от се изпълнява. Примерно на да не питат това, по-добре на хората в устата, отколкото. Това нещо, човек, наистина, ако бях религиозен, ще я кажа, че Господ ми го е пратил отгоре, защото пуснах бита и с думите и с мелодиката, то не че е някаква симфония, ама това нещо според мен даже направи, нали, разбира се, фичеринга с момчето от БНР. Но това нещо много допринесе за песента, точно това предприпевче. И буквално такъв записах го и викам, аз го направих, бай, ръките и аз съм. И същото ми беше с, имаме една песен фристайл, която наистина беше долгора на фристайл. Смисъл, никъде не съм писал текста, дето викаш ключови думи, имах няколко, дето ми се въртяха из главата последните дни. Пускам бита, славам слушалките и такова за 30-40 минути нахвърлях всичко, нали, ги нарязах там, записвам 4 реда, пускам, той има кефе, пускам, няма кефе, трябва го пак, е така. И буквално е така, изгубих цялата песен на място. И на следващата сутрин, защото беше някакъв следобед, посмесих я малко, нали, там да се чуваху. И на следващата сутрин, като я пуснах, такъв, буквално, седно слушам някаква песен на друг артист, разбираш? Да. Смисъл такова, седно не съм го правил, защото не съм го премислил, не съм имал време да го такова. И викам, то е много яко, правим му клип някакъв. Много често го цитираш то фристайл, между другото. Съм те слушал и в други. Ами защото наистина беше така... Наистина явно нос се изкефил. Да, да, изкефих се много на... Нали така, беше такъв момент... Баси, аз съм много добър. И до ден днешен, вече не знам колко песни имам, човек, сигурно са над 100. Друго удоволствие като това да се слушам демото, точно като съм го записал, нищо не ми доставя такова удоволствие, освен, нали, като съм с близките си, там, да, бла-бла, клишетата. Много ми се дига допомина. А от идея до готово демо, колко ти... Много е различно. От демо. Различно. Много е различно. Има песни, които много трудно си мисля нещата. Примерно на автор мен куплета го мислях супер много време, човек. Не знам защо. Дойде ми първата четворка, ето е най-акото от куплета с време. Тесно ги познавам, кълна пипа. Но след това просто ми беше трудно. Аз дай бях на границата, му казвам, Криско, брат, аз няма вляда тук. Ще аз се преддам, разве. Но има други песни като фристайл. Фристайл е най-крайния такова, защото наистина буквално за едно сядане направих цялото. Знаеш кога разбрахме, че с Криско нещо правите най-вероятно? Кога? Значи излезе на тита това антилопа. Текстборбера. И слушаме,
не е съвсем смислено тита да го пее това нещо. Да, да, да. Имам почерката. И гледаме само, нали? Текст Борпър. Аз карам. Не. Не, не, не на Боро Първи, да. Не. Какво общо има Тита и Боро Първи, не знам си какво е. Почвам. И тогава всъщност почвам теория на конспирацията. Защо текста е на Боро Първи, а пък песента е на Тита, а пък не знам си какво, не знам. Да, да, и е така, теориите на конспирацията са много яки. Е много яко, когато имаш теория на конспирацията, след това се потвържда. Да, да. А то ти смятай, че мърда и ние правихме, значи тя антилопата излезе зимата, декември месец, мисля, нещо такова, а ние мърда я бяхме записали още лятото. Смисъл, вече беше много стара схема. Даже не бяхме говорили за Адамант, за такова, смисъл, ние направихме фичеринг просто. Ясно. Той са, за това ме звъна. Ама просто сработихме, бачкахме, нали, по начата песента. Там от раз, аз още докато чух, той ми прати бита, викам, човек, никога не съм правил нещо, което толкова да прилича на чалга. Смисъл, бита си пердаше като регетон чалга така. Викам, веднага и пак ете и седнах и го написах на един път. Той вика, чудесно е. В началото само смених една дума, вместо сода да газира като кола го бях набрал. А пък то сода стана още, защото вика, сега, че нали, ще видим. А пък пода е предната рима и сода стана така точна рима. Абе, друго интересно ме, ти по участията винаги има супер много мацки такива неща. В смисъл, дори танцорките, тия, които... Ами, в смисъл, давай, имажи, рапа е сексуално. Стендъпа не е много сексуално. Ако нагледаш на сцената, няма нищо... Човек, как бе, има си в стендъпа. Говорим мръсти колкото искаш. Да. Ма нямам голи танцорки да се да се дръсат отзад. Което е идея, между другото, може да... Гледаш, ма е такъв чичак с свитчера и с това. И това е. И е то лайфстайл, който не трябва да правиш като си изпълнител, защото всяка вечер в нощни заведения. Е това нещо, и като видя, че не съответства на човека, който сега срещу ме. Не си те представям, че си някакъв, който у вас има мацки, които твъркват на пилони. Докато аз такъв се готвя ориза. Да. Това нещо ми е интересно. Как във времето става вече най-нормалното нещо. Тук 4 мацки се дръсат газовете покрай теб и супер нормално е лежен. Даже не им обръщам много внимание. Даре, как става това нещо, че не им обръщаш внимание? С времето просто... Не знам. Свикваш, човек, той е изобкара. Първите 4, които си въртяли газа около главата ти, си им обръщал със сигурност внимание. Стига е, чак около главата ми. Ама, не, виж да, то като цяло е малко изрудска схема. Това в смисъл не е нормално, казвам го такова, не е да флексвам или нещо такова, но не е нормално мъж, нали, за жена, която качва разголени снимки, е нормално да й пишат по 20 бесни коча на ден, нали, такова, да й пращат локейшени и такова. Да. Но не е нормалното и нещо да се случва на мъж, на момче, който, даже аз нямам една снимка на лицето ми, всички са на И още в самото начало, аз пак ти казвам, бях долу-горе оформена личност вече и се знаех, че той нещо няма как да го допусна в себе си, разбираш. Писал, не мога да пусна слънчев бляг в къщи. Няма как аз. Това е яко да пусна слънчев бляг. Ще го ползвам за някакво песен или ти за някакво такова. И така, в смисъл, никога не ми е било някакво... Някакви изкушения да имам или нещо такова смисъл. Сега ако бях на 18, сигурно ще се впечатлявам повече, ама защото ти буквално са някакви, я знам, такива мимолетни някакви. Неща, които на 18 са били мега филмови, си представя как, нали, един ден, това е бахти якото и не знам си какво. Сега в момента са ти супер нормални и ти ги виждаш от другата им страна, от задната, зад колесите, нали, което и му грабва целият блясък и целият такова. Както с тебе си говорихме, че ходенето на дискотека няма нищо празнично в това нещо. Ами да, аз вече малко, нали така, трудно ми е да ходя. Еми,
Не знам как да ти отговоря, защото не е нещо, което съм правил съзнателно, нали, да кажа. Сега се отказвам от всички тези пошли неща и така. По-скоро аз, като съм специално в клуба, според от клуб до клуб, нали, има разлика, но моята цел, както и вашата, е да накараш хората да се чувстват добре, те са дошли заради тебе, да ги накараш да се чувстват специални, да им е празнично на тях и така. Това е целта, когато съм там. Ако може да стане леко нали, елемент концертно, но винаги ще има някакви чичаци, иска да гледат танцорките и изобщо не им показа мене. Така че аз такъв леко гледам да им правя място, нали, и те да се твъркват. И това е смисъл. Плюс той, че те с момичета, те са на работа там. Смисъл, те не са да са учили, защото им са танцували много. Той се преизморите на аз. Аз имам приятел, който е много богат и много готин пич и много бачка също. И така се разхождаме един ден. Тогава нямаше толкова много неща в София да се случват постоянно. Примерно вторник умряла работа беше. Да. Вторника беше бахти умрелия ден. И си вървим, Боми беше също, доста приятели бяхме и той само е така. Гледахме Антураж филма. Не съм гледал. Той е такива пичове, един е известен, другите са само, солките около, само него, да, около него. И трошат мангези по цял ден, по цяла нощ, всичко да. Е, курви, яхти, това нова е. Не съм това да си скучно. Вика, какъв хубав филм. Няма тук къде е така да се живееш, бе, човек. Бе. Няма, бе, да искаш и не можеш да ги похарчиш тия пари, бе. Някакво да направиш. Абе, има си бомбензи, ако знаеш къде е така. Ама да, като цяло, да. Ами, човек, който ще кажа, смисъл всеки си има различни нужди, различни... Аз по принцип съм по-интровертен човек като цяло. Въпреки, че нали, като на сцената, аз там малко прещраквам и такова, ти виждаш, аз по-различно съдържа такова вече. То е от една страна, вече съм се научил, защото знам, че хората трябва да се прекарат добре. От друга страна, пък ти се качва адреналина, нали, и тогава мога да се позволя вече за там 30-40 минути егото ми да хвърк нагоре, защото съм на сцената и такова да идвикаш, искаш да ти пляскат. Но като сляза, пак даже и сега тук наскоро имах едно в студентски град, едно участие, много хубаво стана в Конте, поздравя, и шаут-аут, че се сърдят, и знаеш колко хора има, че се сърдят, като ми кажа, искам поздравя, че е, кой трябва, никой не трябва. И такова, и не бяха сложили някаква масичка там между в целия джумбиш, както и ни в там деца видяхме, също беше така, нали? Да. И от всякъде викам, сега снимки ще има и такова. Ама викам, се тая, сега няма да се правя на газара да се качваме горе някъде си, или някъде отделно, или в отзади, или нещо такова. Хората така или иначе са дошли да ма видят, ще ма гледат пред цялото време сега, кого, нищо. И между другото, като отивах и като седнах, почти нямаш хора, които да дойдат да ме притесняват да се снимаме или нещо такова. Просто хората са кефиха, че съм там, разбираш. Мисля, някой е такова, личиш се как такива са приповдигна, почка на здравиците и такова. И на мен то е супер яко, според мен. Смисъл... А кефиш ли се, когато чуеш за тебе, нали, някакви хора да кажат, и той е много земен, той е много нормален, много е свестен. И си кажеш, да, ето ма, аз съм земен, съм свестен, съм... По принцип всеки го каже, защото аз май наистина съм. На мен такова впечатление ми направи, още като се видяхме. Да, и... Я знам, не ми е някакво. Защото това е комплимент, който се прави към хора, които смяташ за много... много нависоко. Нали? Да, това не се прави комплимент се на това, продавачката в магазина. Дай, много да заедно жена. Но не си е повярвала. Да. Тук е продава на стотици хора всеки ден, въпреки това не си е повярвала все още. Казва добър ден всичко. Добър, да. Ами, не знам, човек. Тая част вече не е някаква заучена или не е нещо, което го правя на сила или нещо такова. Просто, я знам... Като се сетя заявката, брат, преди години, особено като беше там нагребена тогава, и как посрещаше, нали, цялата тази история, и такъв,
Киано Рив се вози в метрото, брат. Мисля, какво да е колоса на дое. Тук ме знаят 1000 човека. От 20 до 24, но съм голям. Брат, спок. И даже в едната песен, сега даже не мога да се сетя, да, в Всички искат да са лоши, има една песен на албума, дето нещо се пренадъхва на такъв нещо и само се чуя един бек вокал, не знам, не се го забравя, само спокойно и само почвам по-добър лекичко. Абе, кажи ми с Роска. С Роското, човек, Роско е не само вече дясната ми ръка, ами левия крак и главата ми, разбираш, мисля, този човек е... Защо така, бе, Роска? Какъв е този, бе, Роска? Какъв е този, бе, Роска? Абе, нищо е, с Роско се бачкаме вече, не знам, няколко години, като цяло. Много създушихме, той е човек, на който много разчитам. Той е навсякъде по участията с мен, нали, озвучава и такова, но в същото време и продуцира много голяма част от песните. Смисъл, прави музиката. Той беше дошъл в Comedy Club, дето... Да, такова, точно ли? Ето е било на... Значи, Роската е дошъл на шоу в Comedy Club и е седнал на първа маса. Сега традицията повелява, като е на първа маса, се ебаваш с него. Да се ебаваш. И аз започвам някакви неща да му говоря и викам, с какво се занимаваш? Ми продуцирам на голям мост нещата. Той знае, че ще така струмна. И аз съм фак, човек, сега не мога е бавам, не мога му се мазня, но и викам, дайте аплодисменти за големия мост. След това питам някакъв друг пич от другата страна, той пък: ами, аз съм футболист в Ерисико отбор. Викам, сега с него не може да се бачи, защото ще излезе, че се правиш на много голям, защото и той човек е футболист в някакъв голям отбор. Стърчиш някой от бизнес парка. И да, та с Роската явно сме имали вече вземане, даване, без да знам. Давай, той ми каза, той ми беше казал, че ходя, аз тогава тая вечер нещо не можех, бяха запазли там, не знам с какво. И така. Добре. Лънза. Какъв е този Роска? А той то стак, той сам си го измисли и искаш просто аз да го такова. И това го пускаш на много... Не, той на всички битове, които той ги е правил, си го слага в началото, за да му е запазената марка. Но за сега са излизали само мои песни, хората си мисля, че не ли си едно мое такова, но... Както на Колев му е худа Хил из Колев. Да. Те слагат тагове битмейкърите, които е успели, ако в щатите е някаква така мода и дори само като чуеш, нали, в началото тага на изпълнителя преди да почнат барабаните и се знаеш, че ще гърне такова. Като на метрото. Metro Boomin, want some more, мега. Яко. Да. Ами, добре, да знам, какво да очакваме албума, който вече ще е излязъл, като пуснем това. Какво да го очакат, да го слушат просто. Така че... Какво друго да... Чай за албума, има още някакви работи. За албума ще има ли още видео? Ще има ли още видео? Да, ще има, но няма да ти казвам на коя песен, защото може би още няма да е. Добре, аз щях да се опитам да... Така, да познаеш. Да познаеш. За Майко ти казах, че много се кефихме, но е забавно, като вкарваш и шигички. Да, адли буете и това, да. А някои даже съм ги оставил на шал, например, това са съвсем блатички. Това буквално го записах така и ще го режа, обаче като го отразах, ме звучиш някакво празно и казвам, не, чай ще се го върна и така. Албуми долу в линка могат да си поръчват, предполагам. Да, ще, и плюс това ще го има и в Spotify, и в YouTube. В Spotify ти я пусна супер бързо също. Беше писал, ще я пусна утре в други ден, но в следващия ден горе-долу я пусна. В Spotify проблема е, че не се качва толкова лесно. Между другото, виж, то не се качвате в Spotify. Качваме. Те? Давай, аз съм ги слушал. Най-бръцо. Да, гърнат. Spotify са най-яките. Да, те сега в колата тиша. Просто знаеш, че става по-бавно там, смисъл, там пак трябва да мине през някой друг, не е къде в YouTube да му цъкнеш аплод и да го кача. И хората такива, аре, Боро, качва и ве. Такива като беше, спокоен, брат, не ме би, ще ги качам. Те са едно нарочно, не искаш да те слушат, е така, затова не се го качам. Да, такъв правя схема. Знаеш какво, странно, малко я върна напред на тетина, защото много мога да говоря за това, а пък не съм имал до сега възможност. Добре, супер, да. Имам такива впечатления. Примерно един път си лафих с някакъв пич, дето
един път съм го виждал през живота, повече не съм го видял. Беше приятел на един мой приятел. И ми разправя, вика, о, брат, пак ми вика, ти си много земен такова на харабията. Аз, знаеш какви впечатления имам? Емануела, примерно, и тя е много яка, човек. Емануела е супер земна и готина така. А Тони Стора, знаеш какъв бързо. И аз към викам, добре, брат, ти, смисъл, нещо степили ракета, как така говориш. И той, не бе, баш какъв в една бензиностанция. И Емануела влиза и вика, ко правите, как сте? Добър ден, не, ще почерпим такова, нали? И вика, супер яка, разбираш. А той ми строя влиза и добър ден и плаща и излиза. Май ти бърсука. И викам, човек, ти, какво очакваш да ти играе хороли? Смисъл, той човека не е 24-7 на сцената. Ага. И само почвам да си мисля, хората, какви ли работи говорят за мен? В ежедневието си представяш си колко пъти си бил бурсук, защото колко пъти днес си вляза в магазин и си айде, дайте, апчета, бурсук! А то ти ще бах ти тъпът. Представяш си, това ти е всяко влизане във всеки магазин, брат. Аз ще откача и ще оставам без пари. Дайте, бафлите, кой иска? Вафли Криско. Вафли Криско, спърстът си. Не, и боровец товарно, че ти имаш вафлички. Не са звъняли, не са звъняли още. И че да, смисъл, или един път, той наскоро един идва и такъв пиян да се снимаме, снимаме се и така вика, е, Бора, по-нажал няма път в кинефа, като джилихме. Вика, брат, нещо се объркал, не съм бил аз, смисъл, не съм бил си. И аз само почвам да се паникосвам, викам, този човек на колко хора е разправил, на всички, които познава и на някой, който не познава. Аз ти гарантирам, на всички, които познава. Ужас, човек. И на доста от тези, които не ги познава. Аз не ти казах, че не се снимахме с Стита в Икеа. Да, да. Пък то може да не е бил дяк. Пък представиш да съм жулю с тебе, е така. Какви работи, викам, какви са тези лъжи? И аз някакво му казах. Смисъл, аз три пъти му казах, че не съм бил. Аз той сега, е, ти ще кажеш, то шот, нали? Човек, смятай. Ами, ние това си говорихме в един от последните подкасти, че като си, ну, колкото по-известен ставаш, трябва да внимаваш много какво правиш, но трябва да внимаваш и какво впечатление оставаш, че си направил нещо. Да, да, защото просто излезе тук от вратата с някаква мацка полугола в един и същи момент. Ма не са познати, не сте си казали здрасти. Излезте в един и същи момент, леко да сте близо ръцете един до друг. Снимче край, се, край. Да. Брутално. Дори обяснява, че не си тръгнал с нея. Аз това го зачеквах, зачекнах и в албума, човек. Смисъл, такова нещо да фалшиви скриншоти с чат с тебе, да пращат на твои близки хора. Скриншот е най-простото пък да се направи. Ама брат, човек. Да. Брутално в фотошоп даже не ти трябва. И такъв, един път, нали, по-безобиден случай беше, едно момиче такова, постоянно ми пишат за някакви рождени дни да правя клипчета, поздравявам, не знам с кого, аз никога не го правя. Но едно момиче ми пише, Боро, може ли да честичиш на приятелката ми, тя се казва и как, не знам с кого, и аз такъв, нищо, нали, даже не съм го сигнал да не са за такова нещо. Да не са засегни момичета. И такова след един ден, приятелката е с рождения ден, качила скриншота на стори, ме е тагнала, как и кам, че те тръжда, а пък аз такова нещо не съм правил. Стига, бе, бра. Да, и само се викам, че тя може да напише, искам да ми лапаш и да го пратя на майка ми, разве? Стига. Какви са тези работи, брат? Това с скриншотите е много опасно, особено като си имаш гадже, но може да знае, че не е вярно, може да такова, обаче някакво семе посява вече. Тъпо е, кофтия. Е, това може би е най-гадното на цялата тази история с популярността, че аз даже вече и учтив гледам да не съм човек в онлайн това, защото мога да си помислят, че искам нещо, разбираш. Аз едно време на Иги казвах, че примерно в блока в Стара Загора отваряш на някоя момиче да влезе в асансьора, тя те гледа толкова скъпах. Скъпи нещо да ме. За кога отваря врата. А знаеш какво друго нещо много интересно си мислих? Ние един от подкастите, които правим, правим подкаст за клюки, за шоу-бизнес и за такива работи. Да, аз съм гледал, то има много сериозен. Има много сериозен проблем в тази държава. Няма клюки, бе.
няма бе, нищо не се случва, бе, нищо не се случва, принцип, интересно. Да, да. Има пет човека, и ти, за които може да има интересна клюка, и ти бачкаш двама от тях. Да, да. Третия ето този тук. Това ни е... Стига, ти отскоро ли я снима? Това е много старо. Това е стар, един фен ни го прави, защото тя ни е патрон на клюките. Смяте. Гала. И така. И общо взето няма клюки, няма такива пикантни интереси. Да. Ма неща такива, кой с кого се е скарал и такива неща. Искам... Давай, кой с кого е спал май такова. Тапи, май да. Тапи, да има да се хилиме тук, да се обсъждаме, да се... Така. По принцип, няма... наистина, човек, наистина е така доста... Както са супер активни хората в социалните мрежи, нали, постват всичко, така и го постват по някакъв много цензуриран начин и не мога да разбереш. Да. Кой знае. И си мислих всъщност, че това е една от разликите между чалга индустрията и останалите индустрии. Че те дори да нямат клюк, те се опитват нещо да създадат, нещо да такова. Виждаш, че жълтите вестници предимно тях. И може би е това е разликата между, между американския шоу-бизнес и българския, да. Че тук при нас не си създаваме толкова много. Ами... Но при вас имате един-двама човека, които огломеят това нещо. Ама, е интересно. Знаеш какво, аз това за мен винаги е бил малко ефтин номер, да ставаш известен с хейт. Да нахейчиш някой такова публично бръно в новата спеца. Да, да, да. Или с такива клюки, ама де да са създадени, нали, фики галин, нали, някакви такива. Ами те са много, те също ги цъдят. Аз съм сигурен, че той, който им пише чалга клюките, той човека се чужи, дайте ми нещо да работя, то няма какво да напиша. Писахме пет седмици вече, каква е роклята на Преслава, дайте нещо, но... Няма, бе, наистина няма. Аз даже не знам и такива големи някакви сайтове или някакви такова пик имаш. Има Hot News, Клюки.bg, нали, има разни такива сайтове. Ма за мен като клюкар, няма хора, които да ми е интересно новата му рокля да видя или е такова. Не ми е интересно. Не ми е нов албум, ново такова. И се чудя какво би било интересно. Се чудих дали едно време тия рапърските войни в щатите, примерно, не са точно желайки нещо да се говори, да се шуми, да се създава... Много е възможно. Даже не е точно толкова в миналото, колкото и в момента. Особено с социалните мрежи. Те се заплашват там с пистолети в камерата и ще пръсна. Верно ли? Като кетча станал. Да, да. Много е такова. 69-а те затова го таковаха. Ага. Но да, не знам как да ти помогна в това. И аз не знам. Не, просто се споделям. Интересно е, защото, нали ти казах, двама от хората, които създават, са Криско и Тита и те са наистина интересни. Ми, примерно, сега отиват в щатите. Интересно е, забавно е. Криско и Тита отиват в щатите. Правите песента, примерно, тази да хвърляме буклук. Да. Тя си е за клюка. Тя си е за... Не имаш какво да лафиш, да се баваш, да говориш и така нататък. Обаче, оттам нататък вече... Може би, защото не се ебават известните личности. Известните личности помежду в България си, нито помежду си, нито с неща, нито правят ебавки такива често срещани. Не знам, това си мисля. Ами... Lonely Island, не ги знаеш? Да, бе, как? Аз много съм си мислил, примерно, някакви такива ебавки да направим... Тетия, бе, имаш някакви влогърчета да правят някакви такива? Еми, сигурно. Да. Моите пичове в YouTube правят... Павел Ицак. Павел Колев Ицак. Павел Ицак. Павел Бенцвенцак. Да. Бенцвенцак. Бенцвенцак. И така, да.